Аре, бе, какво направи този госпожа, бе? Ще идва ли днеска, бе? Аде, че до вечера нощта сме насам на енергото, трябва хода да оправим това, бе. И аз стои се чуда. Ой, какво пръща в сигара, бе? Откъде си това нещо, бе? А ти нали кажа, че пушиш от втори клас, бе? Е, аз тогава на 18 бях, знаеш как ще ти за те? Сърдечно ми се извинявам, че се забавих. Обаче, бях възпрепятствана. Какво ли ти? Аз откъде да знам? Така, я да видим сега. Вие сте тук за записване за трети клас, нали така? Да. Да. Добре, как се казва си на ви? Али си казва. Али? През име? Е, през име, презнато си Али си му викаме. То няма значение това. Не, аз питам за трите имена. А трите имена? Да. Али това, Мечо съм аз и Марука жена му. Майка му. Да. Добре. Ще запишем просто Али. Така, Али на колко са години? Аз съм... Ай, за какво питаш само него, ме? Ама господине, нали ще записваме сина ви в трети клас? Кой ти казал на тебе такова нещо, ма? Ти тос не го гледай, ма. Тос главата Франкенштайн в тива, ма. Седми клас прави сега. Аз на мен искам да ми обновяваш договор за трето клас. А, вие ще се записвате, така ли? Не, ма. Само аз, ма. Патка с патката ти. Е, той въобще не разбира от български, бе. Да, аз разбрах, обаче вие, господине, сигурен ли сте, че сте за... трети клас. Е, как да не съм сигурен? Пет пъти го минавам това ти, къде сега остана да не съм сигурен? Добре, в такъв случай ще трябва да проверим на какво ниво съзнанието е за съответния клас, нали така? Е, да. Какво иска то? Иска да разбере колко си тъпанар. А? Преди да започнем някакви въпроси има ли? Да, аз да питам, кога ще стигаме на ваканция? На ваканция? Айде първо да видим как си с материала и после ще мислим за ваканция. Става ли? Какво материал е? Е как какъв бе? Ти тъп ли си? Желязо, алумин, такива работи. Ето, останали. Аз последно върнах всичко. Магарито, каруцата, всичко върнах бе. Остана. Ай, добре. Така, айде да започваме. Можеш ли да ми кажеш кога е основана първата българска държава? Да. Е, ще ми кажеш ли? Сега ли да ти казвам? Еми сега ми. Сега не мога. И кога? Ами ако искате утре да се оговорим и по същото време ще дойдеш, ще направим. Добре, това явно не го знаеш. Айде да видим по български. Кажи ми в какво време изразът ще се женя. Така като те гледам в крайно време вече, госпожа. Моля? Айде само да ме пускаш набързо да отивам до това, до клозето. Че отзади в автобуса вратите взеха да се отварят. Какво? Не ви разбрах. Как да не ви разбра сега? На автобуса вратите, като се отварят, нали знаеш как прави? Хсс! Че така, от налягането и на мен газът ме прави малко, да отивам да разтварвам. Вижте сега, айде малко по-сериозничко да приключим набързо с изпита, после ще ви пусна да си ходите където си искате. Ама хората искат да слизат, ма вратите отворни пари, па не ли вътре става? Ще чакат хората, ще стискаш. Така, кажи ми едно свойство на водата. Кажи какво да казваме. Ай, не ме занимай, бе. Аз съм седми клас, не съм трети. Ще ми кажеш ли едно свойство на водата? Като измивам краката, става черна, катран. После измиваме кучето с нея. Затова ли умра рексито? Рексито ти казах, че гълъб го хапа, бе. От на дядо ти гълъбите, не го ще питаш. Моля ви се, айде да продължим. Така, с една задача. Ако ти дам един хамстер, а след това ти дам още два хамстера. Хамстер? Какъв хамстер, ме? Какъвто е нещо хамстер? Хамстер? Не знаеш ли какво е? Какъвто е хамстер, ме? Хасмокар, бе! Хасмокар ли ще ми викаш, ма? Хасмокар на майка ти, негър, у вас да идва сега да видиш какво е! Чакай! Хамстер, не знаеш ли какво е? Това е мишка! Така кажи, ма! Хастер ми вика! Хастер си ти, ма! Кажи мишка да ти разбирам като нормален! Хастер... Добре! Значи, ако ти дам една мишка, и после още две мишки, и после още три мишки, колко мишки ще имаш? 10. Как 10? Добре, слушай ме внимателно. Давам ти една мишка.
После ти давам още две мишки и после още три мишки. Да. Колко мишки ще имаш? 20. Защо 20? Е, как 10 от миналите път и сега още 10 колко пред? 20? Ти, май, ти не можеш да сметаш, госпожа. Не, няма да се разберем. Чакай. Защо няма си? Али, тебе ще питам. Давам ти една ябълка. После още две и после още три. Колко ябълки имаш? 6. Ето 6. Чули 6? Ето нещо вярно. Така, да. Сега те питам. Давам ти една мишка. После още две и после още три. Колко мишки имаш? 10. Ма защо 10, бе? Как защо, ма? Аз къщи вече 5 имам. Ти като ми даваш 6. 6 и 5 колко прави? 10. Ти, май, ти нещо не си добре, госпожа. Пак ще ми преподават ти. Да. Знаеш какви големи мишки имаме. Направо понякога котки иде. Мечо, ти можеш ли да смяташ, бе? Как да не мога, ме? След 5 колко следва? 6 колко? След 6 колко следва? 7. След 10 колко следва? Вали. Слушай, господи. Ела на дъската. Намери ми Хикс. Ти кьорта бил ли си? Хем пишеш, хем не виждаш. Къде ти Хиксът, ама? Ти какво са тези дачи, ма? Нали това да не съм детската градина? Абе не те питам къде се намира Хикс, питам те колко е Хикс. Тост добре ли? Една Хикса не виждаш, не при теб стои това, ма? Ама ти нищо не знаеш, бе. Ама ти нищичко не знаеш, бе. Нали са тъсъл на училище да ме учиш, ма? Добре. Една формула искам да ми кажеш само и ще запиша. Една формула да ми кажеш поне. Можеш ли? Формула 1. Не, аз не мога повече. Ти си безнадежден. Ти даже не си за трети клас. Не мога да се снимам с такива и ти... какви сте ми тук, бе? Какво е това нещо, бе? Аз нали ти казах по-рано да ми пускаш да втивам автобуса, отвори вратите, хората излязаха. Ти насрали са, бе? Какво правиш? Какво си ял? Каквото и ти ще видиш след малко и на тебе на главата, като ти дойде. Але, ама вие направо сте невъзможни, бе. Не, тръгвам сега, аз не мога да се занимавам с... Къде са ми нещата, бе? Къде са ми нещата, бе? Къде ми чат? Какво става тук? Часовника ми го няма. Вие, ти ще няма. Бе, къде са? Да се абонирате за нашата канализация, да се абонирате за нашата инстаграми, на тиктока да влизате. Да, и... нататък. И да ходите на училище. Ти знаеш ли нещо? Наказах това. А защо наказваш Алитома?